Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Георги Ганин изпраща няколко въпроса, които са свързани с развитието на формулата в момента. Новите правила оправдаха ли очакванията на собственика, на собствениците в всички аспекти или се оказаха провала първи от тях? И вече другите теми са свързани с това дали Мерцедес, при положение, че постигна всичко в спорта, а в момента изпитва някакви затруднения, може да се откаже от състезанията и къде феновете могат да видят структурата на автомобилите, всички детайли. Значи, по първата тема, тя е наистина много интересна. Дали новите правила постигнаха резултата? В някаква степен да и в някаква степен не. Значи, състезанията са интересни, битките са малко по-успорвани, защото могат да се доближават повече автомобилите. И това е позитивната част от отговора на въпроса. Негативната обаче е тази, че, както каза Фернандо Алонсо, разместването на пластовете съвсем не е толкова голямо. Лидерите пак са си лидери. Окей, там позициите се смениха. Нали, Ферари срещу Red Bull вместо Мерцедес срещу Red Bull. Мерцедес е малко по-назад в така подреждането по сила, макар че не е много далече. Останалите вече в една друга група, където пък силите са много изравнени. В тази част обаче, според мен, беше много прибързано да се смята, че веднага след правилата за 2022 година ще настъпят някакви драматични промени. По-скоро правилата са такива, че според мен в съчетание с бюджетните ограничения, с всички други ограничения за изследвания, аеродинамичен тунел и така нататък, ще доведа до това изравняване, но малко по-късно. Може би сега, когато се напаснат и концепции, и структури, виждате как автомобилите започват да си приличат, как естествено голяма част от отборите в средата взимат буквално идея, нека така да го кажем, от лидерите и постепенно силите ще се поизравнят и вече с ограниченията и всички други елементи силите ще се изравнят, така че правилата ще дадат резултат. Може би не веднага, но до година, две, три максимум, според мен, ще има стесняване на дистанцията между отборите. Дали в този период Мерцедес ще се откаже? Честно казано, по-скоро не. Окей, да, постигнаха всичко, сега има трудности, сега не са на върха, но Мерцедес с много далечна перспектива за развитието на Формула 1 като цяло. Не случайно Ауди и Порше също влизат във Формула 1 и всички те изтеглиха своето участие във Формула Е. Защото те знаят, че индустрията като цяло няма да е 100% и единствено насочена към електрификация. А Формула 1 е една друга платформа, в която те пак могат да се изявяват и да постигнат онези резултати, които са им необходими. Още повече, че участието на Мерцедес в следващите години, както и в момента, вече изобщо не струва толкова много пари на компанията, колкото беше в миналото. Знаете, че реално в момента отбора е 33% собственост на Мерцедес, 33% собственост на Тото Волф и 33% собственост на Радклиф, на Инеос. Така че разликата в финансирането, в използването на ресурсите и всички тия неща е голяма. Освен това, използването на Бракли, на цялата инфраструктура, на всичкия мозъчен потенциал, който там имат за компанията Мерцедес е важно. Сега, дали това, че няма да са шампиони примерно тази година, може да ги извади от борбата? По-скоро си мисля, че не. Защото пък ти сега те първо да инвестираш в нещо съвсем различно, би ти струвало много повече пари, отколкото сега да участваш в формулата и да се развиеш за евентуална битка до година или по-до година. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.